Отново сме там, откъдето започнахме. Един изоставен склад някъде в Съединените щати. Тук нашият маскиран маг ще разкрие още от невероятните тайни на най-прочутите илюзии. Добър вечер. Аз съм Мич Пиледжи. След последната ни среща, илюзионистите в цял свят вдигнаха жесток вой. Твърдят, че сме постъпили нередно и искат да спрем. Ние обаче продължаваме. Тази вечер ще разбулим най-пазените тайни в илюзионното изкуство, включително на най-опасната илюзия – прочутото бягство на ходини от водата. Предупреждавам ви, ако не желаете да узнаете как се правят тези фокуси, още сега сменете канала. Разбулените тайни на магията. Маскираният маг най-напред ще представи един фокус, известен като размазването. Идеята е да се създаде илюзията, че нашата хубава асистентка бива размазана в тази дървена кутия. Както обикновено, първо ще ви покажем как се изпълнява фокусът, а след това ще разкрием как всъщност се прави. Още една кутия. В нея влизат и сядат още две асистентки. Когато магът даде знак, кранът повдига кутията във въздуха. Магът отваря вратите, за да покаже, че в дъното няма място за криене. Пък и ви дава възможност да зърнете малко загоряла плът. Забележете, че първата кутия е покачена върху дървена стойка. Така виждате, че асистентката не се е измъкнала отзад. Напомняме ви, тези опасни напълняват от илюзионист от световна класа. Моля ви, не опитвайте видяното у дома. Сега бавно спускат кутията и тя размазва асистентката в долната кутия. Само че ако беше така, вече сигурно щяхме да чуваме писъците й. Когато вторият съндък влезе изцяло в първия, магът отново отваря вратите. Да видим. Няма я тук, нито тук. По всичко личи, че нашата хубава асистентка е премазана под тежестта на втората кутия. Но ние знаем, че обяснението е друго. Магът затваря вратите и отново повдигат кутията. Той отново отваря вратите и виждаме красивата асистентка жива и здрава. Магия ли е това? Не мисля. Как асистентката се спаси от размазването? Ето каква е тайната. Макар да изглежда, че тежестта я смачква, това е само оптическа илюзия. Изрязахме страничната стена, за да видите, че всъщност задната е изградена под ъгъл. Получената ниша стига точно колкото асистентката да се напъха вътре. За този номер е нужна много гъвкава асистентка. Иначе може да стане доста неприятно. Щом вратата се затвори, асистентката минава отзад и се свива в нишата. Гледайте как бързо се намества в тясното пространство. И трябва да е изключително внимателна, защото има реална опасност да попадне под тежестта на втората кутия. Вижте нишата отвътре. Това се казва да си натясно. Щом магът затвори вратите, кутията се издига отново. Сега може да се върне в първоначалното си положение и да завърши номера. Магът отваря вратите и ето я. Прелестна, както винаги. С помощта на тази много красива асистентка, маскираният маг сега ще ни накара да повярваме в телепортацията. Най-често асистентките служат за отвличане на вниманието. Не и в този случай. Тук нейната роля е много важна.
Магът иска добре да огледате асистентката. И не само по очевидните причини. Той си изкачва с нея по стълбичката до една платформа. Двамата танцуват, за да докажат, че няма място за криене. Магът вади кърпичка и завързва ръцете на асистентката над главата й. За да е видно, че я връзва здраво, прави два възела. Поглежда назад, за да се увери, че тя не може да избяга. След това тръгва към втората платформа. Изкачва стълбата, застава горе и дава знак. Завесите се вдигат. Когато се спуснат, се оказва, че нашата прелестна асистентка магически е прескочила на другата площадка. Невъзможно физически? Не бих казал. Тази илюзия е изключително убедителна. Ще се учудите обаче колко лесно се прави. Първо, магът връзва хлабав възел на китките на асистентката, така че тя бързо да се освободи и да се спусне на дъното на площадката. Но ако просто се е скрила, как магически се транспортира до другата площадка на 4 метра разстояние? С огледала? С холографски образ? Погледнете. Точно така. Близначки. Все пак, номерът не става само благодарение на близначките. Нужни са съвършен синхрон и точност. Обърнете внимание на височината на платформите. Така публиката не вижда къде се крие близначката. От този ъгъл виждате, че тя е горе още когато номерът започва. Магът връта близначка, после отива при другата платформа. Когато завесата се вдигне, тя се отвързва и се скрива, както би могъл само много пластичен танцор. На другата платформа близначката й се е свила в същата поза и чака момента за магическото си появяване. Завесата се отваря и тя е горе с червен шал в ръка. Магът сърдечно я прегръща и номерът е успешен. Погледнете пак. На разделения екран наблюдавате двете едновременно. На практика всички големи илюзионисти използват за този номер близначки. Нататък в епизода удивителната тайна на най-страшния фокус на света – бягството на Ходини от водата. И още, как се прострелва жена със стрела, без да капне и капка кръв. Сега маскираният маг ще превърне една от асистентките си в най-силната жена на света – в стоманена лейди. Вероятно забелязахте, че тя вече си има плочки на корема, така че номерът не е в това. За да превърне плътта и кръвта в стомана, магът първо трябва да я хипнотизира. Тя се взира в кристалния медальон. Не сте предполагали, че маг е и майстор на хипнозата. Явно и въздейства. Изведнъж тялото й се отпуска. Сега магът владее изцяло съзнанието и тялото й. Тя изглежда безжизнена и слаба. Но не задълго. Той заповядва да вдигне ръка. Казах ви, че контролира тялото й. После с магическите си способности и вдъхва свръхчовешка сила. Колкото и да е невероятно, сега ръката издържа тежестта на цялото му тяло.
Магът повтаря процедурата с другата ръка. Интересно, дали и супер момичето е дошло на бял свят така? Отново използва ръката й, за да се повдигне от земята. Проверява дали тя е още в дълбок транс. После извиква другите асистентки. Те се качват по стълбичките и се подготвят да подложат стоманената лейди на върховно изпитание. Изглеждано, но сега тя държи с двете си ръце над 100 килограма. Това ли е най-силната жена на света? Не бих се обзаложил. Тогава каква е тайната? Този номер се прави със ръчност на ръцете и много помощ от този обикновен на вид стол. Колкото до хипнотизаторските способности на мага, той няма такива. Но вие сигурно вече сте се досетили. Ето какво не знаете. Докато уж превръща асистентката в стоманена лейди, магът просто закрива гледката ви. Прави го, за да не видите как тайно изважда металните пръчки, скрити в гърба на стола. Ето как изглежда всичко без асистентката. Не знаете и още нещо. Столът всъщност е от стомана. Боядисан е така, че да изглежда дървен. Освен това е закрепен за пода, за да не се движи. Изглежда, че асистентките стъпват върху ръцете й, а всъщност те застават върху металните пръчки. Необходимо е отлично равновесие и координация. През това време нашата стоманена леди не бива да движи ръце, защото иначе публиката ще зърне пръчките. Така става този фокус. Сега една класическа илюзия – изчезващите шалове. Магът първо ви показва, че това са обикновени шалове. На вид са обикновени. После ги натъпва в стъклен цилиндър. Следете внимателно дали ще засечете трика. Готови ли сте? 1, 2, 3. Престо. Шаловете ги няма. Как го направи? Непременно сте чували, че ръката е по-бърза от окото. Този фокус доказва, че шаловете са още по-бързи. Това, което не виждате е, че шаловете са закачени за парче въдичарска корда. Тя се изкачва по ръкава на мага, минава зад гърба му и по другата му ръка. Когато разпери ръце, кордата се опъва и шаловете изчезват в ръкава му. Дори на забавен каданс е трудно да се види. Справо сме се съмнявали, че магът крие нещо в ръкава си. Сега нашият маг ще оспори законите на физиката и ще мине през дебела тухлена стена. Първо ще демонстрира вълшебните си способности с това обикновено яйце. Притиска яйцето в стената и той изчезва. От другата страна, магът издърпва яйцето от стената. Да, яйцето е истинско. Нацапването също. Ред е самият маг да мине през стената. Изнасят специални екрани. Наблюдавайте как сянката му приближава стената и изчезва в нея.
За асистентката се отваря възможност да изпробва актьорския си талант. Държи се, сякаш магът е заклещен вътре. Оглежда, услушва се за признаци на живот. Преместват екраните от другата страна на стената и всичко се повтаря в обратен ред. Магът изниква от центъра на стената. Махат екраните и фокусът приключва. Сега да разберем как се прави. Нека ви кажа, че стената наистина е от тухли. Уловката не е там. Колкото до яйцето, от този ъгъл можем да видим ловкия жест. По този начин любимият ви Чичо вади монета от ухото ви. Погледнете пак отпред. Струва ни се, че магът пъха яйцето в стената. От този ъгъл обаче виждаме, че просто го е скрил под палеца си. Така, със скритото в ръка яйце, заобикаля стената. Отпред, яйцето продължава да е скрито от погледа ни. Но от този ъгъл се вижда, че изобщо не го вади от стената. Щупва го, за да докаже, че не е изкуствено. Сега асистентките изнасят екрана. Пускат светлина, така че да виждате сянката на мага. Ето как изглежда отпред. Докато магът върви към стената, режисьорът на осветлението бавно намалява светлината. Сега изглежда, сякаш магът е изчезнал в стената. Когато стигне до екрана, той се скрива. Асистентката инспектира стената само за да отвлече вниманието на зрителите, докато магът влезе в сгъваемия екран. Докато асистентките преместват екрана от другата страна на стената, ясно се вижда, че магът крачи вътре. Трябва обаче да го прави внимателно, иначе публиката ще зърне краката или сянката му. И фокусът ще се провали. Връщат екрана обратно и процедурата се повтаря. Той магически изниква от центъра на стената. Но всички знаем, че това е само илюзия. Следва фокусът, който може да разболи най-голямата загадка – самоличността на маскирания маг. Ще излязат наяве и тайните на още по-прочути фокуси. За да бъдат фокусите толкова впечатляващи, само трикове не стигат. Ефектът зависи от сценичното присъствие на илюзиониста. Нека се върнем вътре. В следващия фокус маскирания маг ще вдъхне живот на древна рицарска броня. Асистентките му изкарват на сцената голям съндък. Отварят предната и задната врата и се появява магът. Той започва да сглобява бронята парче по парче. Тя е направена от стомана и тежи повече от възрастен мъж. Този фокус е много стар. Някой смята, че е на повече от век. Бронята започва да се оформя и направо усещате как в нея се влива живителна сила. Поне аз усещам. Маг в дясната ръка за торса. Уверявам ви, в съндъка няма място да се скрие. Ето и другата ръка.
Взима шлема и го слага на мястото му. Най-после бронята е цяла. Затварят вратите. Първо предната, после задната. Но чакайте, магът е забравил много важен елемент – меча. Точно той е ключът към вълшебната сила на бронята. Асистентките изпълняват ритуален танц. Не съм сигурен дали ще помогне бронята да оживее, но на мен ми действа. Когато отворят вратите, на вид всичко си е същото, но видът често лъже. Маскираният маг подава меча. Изведнъж бронята оживява. Как става ли? Ето как. Когато бавно изкарват съндъка на сцената, магът е вече в него, заедно с актьор, облечен в броня. Забележете, че отварят задната врата част от секундата преди предната. Достатъчно време актьорът да се скрие. Точно това кратко разминаване създава илюзията, че съндъкът е празен. Сега магът сглобява доспехите. Истинският фокус започва, щом се затвори предната врата. Нашият актьор се мушва бързо в съндъка и премества бронята така, че да не се вижда от залата. Отвън асистентките разсейват умело публиката. Това е важно, защото на актьора му е нужно време да закачи бронята на задната врата. Така при отварянето на вратата, празните доспехи няма да се виждат, а на старото им място ще застане той. Предната врата се отваря и публиката няма представа, че гледа броня дубликат. Доспехите оживяват. Маскираният маг отново успя. В следващия номер маскираният маг ще простреля асистентката със стрела, без от тялото й да капне капка кръв. Той завързва очите, за да изпести ужасяващата гледка на насоченото към нея дуло. Прекусява сцената, за да вземе специално конструираната пушка. Проверява цевта, после иска муниции. Пушката е заредена за стрелба. Ето и стрелата. Тя ще се движи с висока скорост. Магът ти връзва панделка, за да успеем да проследим пътя и през тялото на асистентката до мишената. Поставя стрелата в цевта на пушката. Вече е готов да стреля. Кляка, прицелва се и право в десятката. Видяхте, че стрелата мина през корема на асистентката и се заби в мишената. Сигурно много боли. Да видим отново. Стрелата я пронизва и се забива в центъра на мишената. Защо обаче няма кръв? Какъв е номерът? За да разгадаем тази сложна илюзия, нека първо разгледаме инструментариума. Най-напред пушката. Тя е само, че изобщо не стреля. Патронът е халостен и при натискане на спусъка се произвежда само облак дим.
Стрелата наистина влиза в цевта, само че никога не я напуска. Краят на пандълката е вързан за тънка корда, невидима за публиката. Кордата минава зад ръката и тялото на мага. Пандълката е увита хлабаво около стрелата, така че лесно да се смъкне. Още преди началото на фокуса, кордата е опъната от пандълката по пода до металната тръба, скрита под роклята на асистентката. Кордата влиза в тръбата, обикаля около тялото й, на гърба излиза от тръбичката и продължава до дупка в центъра на мишената. Виждате ли сценичния работник зад мишената? Той не е случайно там. Ще ви кажа защо след малко. И така кордата излиза от гърба на мишената и стига до торба с пясък, укачена на 10 метра над пода. В момента, в който пушката гръмне, торбата се освобождава и издърпва кордата и пандълката през асистентката. Да видим пак. Магът стреля. Пандълката изкача от... минава през тръбата около тялото на асистентката и влиза в дупката на мишената. Знам какво си мислите. Ако стрелата не напуска цевта, как се озовава в мишената? Ето как. В тази вертикална черна ивица е скрита втора стрела. Зад мишената помощникът чака знак да я пусне. Виждате ли как си отиде на място? Изглежда сложно, но всъщност е доста просто. Щом разбереш триковете. Следва невероятната тайна на прочутото водно бягство на Худини. Най-големите тайни на магията най-после се разбулват. Следващият фокус застрашава анонимността на нашия маскиран маг. Ето за какво става дума. Една от асистентките играе ролята на екзекутор. Магът трябва да избяга от турбата преди екзекуторката да свали маската му и да разкрие самоличността му пред целия свят. Дали този фокус ще провали кариерата на маскираният маг? Екзекуторката първо връзва ръцете му, после очите и го напъхва в чувала. След това го отвеждат в тристенно заграждение. Завръзват здраво чувала. Екзекуторката затваря и заключва вратите. Нахлузва си качулката. Обикаля около заграждението. Въпреки че е облечена като палач, пак трябва да танцува. Такава и е работата. Отключва заграждението и показва, че магът още е там. Дали ще успее да избяга преди да му свалят маската? Екзекуторката затваря и заключва. Още веднъж обикаля около заграждението. И отново отваря вратите. Време е да свали маската на мага. Момент, но това е екзекуторката. Тогава кой е под качулката? Сетихте се. Маскираният маг. Каква изненада! Как го направили? Първо, още в началото на номера, при изнасянето на заграждението на сцената зад него, се е скрила втора асистентка.
Тя също е облечена в роба на екзекутор и качулка. Но в заграждението са скрити и други неща. Отзад висят втора екзекуторска роба, втора качулка и маска като на мага. След минутка ще разберете защо. Отпред екзекуторката нахлузва качулката си и с танцова стъпка минава отзад. Точно тук става първата размяна. Екзекуторката сваля качулката си, а втората асистентка с танцова стъпка излиза напред. През това време магът е заключен вътре. Той отваря разхлабена хълка във веригата, измъква се от торбата и с екзекуторката разменят местата си. Екзекуторката взема втората маска и през тайна задна вратичка влиза на мястото на мага. Докато е вътре, тя си слага маската на мага. През цялото това време, втората асистентка е отвън и разсейва публиката с кинжала. Това дава на екзекуторката достатъчно време да нахлузи маската на мага и да се пъхне в торбата. При първото отваряне на вратата, публиката няма представа, че вътре е станала размяна. Зрителите не знаят, че екзекуторката сега е в торбата на мястото на мага и че втората асистентка се е дегизирала като нея. Магът пък се крие зад заграждението и облича черната роба и качулката, за да изглежда като екзекуторката. Сега втората асистентка минава отзад и подава кинжала на мага. Магът заема мястото на втората асистентка и излиза напред. Той отваря вратата. Помисли, че вътре е магът и ей сега ще бъде демаскиран, но се лъже. Маската пада и в торбата се оказва екзекуторката. Естествено, нашият маг пак се справи и самоличността му си остава тайна. Виждали сте фокусници магически да вадят гълъби. Това е лесно. Сега ще видите как изчезват гълъби. Магът отваря специална кутия. Това са истински гълъби. Хубаво птиче. Слага първия гълъб в кутията и затваря капака. Сега втория гълъб. Спокойно, приятел, влизай. Фокус-мокус и изведнъж гълъбите ги няма. Как го направили? Вероятно си мислите, че гълъбите са в ръкава му. Не са. От този ъгъл можете да видите, че гълъбите наистина влизат в кутията. Първият, после и вторият. Не пращайте протестни писма. Нищо им няма. Капакът е затворен. Да видим трика. Капака има тайно отделение за гълъбите. Когато даде капака на асистентката, тя прикрива тайното отделение. Виждате ли? Ето ги. Двете пернати приятелчета са удобно настанени в капака. Не е голямо вълшебство, нали? Сега маскираният маг ще представи илюзия, известна като кутията за хляб. Номерът е опасен и е само за истински професионалисти. Магът отваря кутията, за да покаже, че е празна. Това е горката асистентка, която ще се мъчи в кутията. Магът я кара да приклекне и вкарва главата й в кутията. Главата ще остане там през целия номер. Момичето няма представа какво го очаква. Магът затваря кутията и връзва асистентката с белезници. Да ви кажа за меча. Истински е,
Дори толкова остър, че сякаш се плъзга през кутията и главата на асистентката. Доста неприятно. Рете на кинжалите. Почти усещате болката на асистентката, когато първият пронизва кутията. Тъй като кутията е голяма почти колкото главата, естественият извод е, че кинжалът промушва и нея. Момичето стиска юмрук, в кутията се забива втори кинжал. С какво е заслужила тази съдба? Мога да ви уверя, че главата на асистентката е в кутията, а не зад нея. Би трябвало отдавна да е мъртва. Но тя още мърда. Отдъхнах си. Още един кинжал прорязва кутията. Вижте как асистентката се гърчи от болка. Само от гледане ме заболя. Вече цялата кутия е пронизана с кинжали. Но нашият мак не спира. Има място за още един. Забива и последния кинжал. Дали не е по-добре да затворите очи? Картината ще е страшна. Но чакайте, главата я няма. Това обезглавяване ли беше? Или магът отново извъртя някакъв номер? Наистина изглежда невъзможно момичето да е оцеляло, но всичко си има логично обяснение. Както виждате, кутията е много по-дълбока, отколкото изглежда отпред. Това осигурява на мага достатъчно място да наниже кинжалите пред и зад главата на асистентката. Но как създава илюзията, че асистентката е обезглавена? Отговорът е прост. С огледала. Като магът ви разсейва с белезниците, другите му асистентки плъзгат огледала в горната част на кутията. Така вместо главата на асистентката, ние виждаме отражение от вътрешните стени на кутията. От този ъгъл виждаме как застават огледалата, когато асистентката свие глава назад. Мечът също играе важна роля в тази илюзия. Той покрива ръба между двете огледала и ви създава илюзията, че виждате до дъното на кутията. Колкото до кинжалите, те се вкарват внимателно покрай главата на асистентката, без да я наранят. Минават на милиметри, дори и през косата й. Вратата се отваря и оптическата илюзия е успешна. Хитро, нали? След малко, маскираният маг ще рискува живота си, за да разкрие тайната на най-опасния фокус на света – водното бягство на Худини. Повечето фокуси не са особено опасни. Този обаче е маскираният маг ще рискува живота си, за да изпълни прочутото водно бягство на Худини. Магът проверява дали кабинката е добре изолирана. Вътре има над 500 галона вода. Вдигат капака и магът започва да се подготвя психически за опасния номер. Една от асистентките слага на ръцете му белезници. Сега приковават краката му отвътре на капака. Когато оковаването приключи, кранът издига мага във въздуха.
В този номер времето е жизнено важно. Кръвта бързо нахлува в главата на мага. Рискът да загуби съзнание във водата расте. Той се опитва да се овладее, да забави пулса си, за да издържи по-дълго без да диша. Отново ви напомням, този опасен номер изисква невероятни физически способности. Вече е над контейнера. Поема въздух и дава знак, че е готов. Спускат го във водата. Контейнерът беше пълен догоре и водата започва да се излива на пода. Асистентките поставят капака и го заключват. Магът е под водата вече 30 секунди. Завесата се вдига. Колко ще издържи без да диша? Да се надяваме достатъчно. Показват ни контейнера от всички страни, за да се уверим, че магът не се е измъкнал отзад. Не е. Завесата се вдига частично. Магът е вътре и се мъчи да се освободи. Ще успее ли? Завесата пада отново. Времето тече. Напрежението се покачва. Да се измъкне оттам ще е направо чудо. Завесата се вдига, но къде е магът? Ето го. Малко задъхан, но жив и невредим. Как го направили? Тайната на това дръзко бягство е в капака на контейнера. Виждате, че краката на мага са оковани и че капакът е здраво затворен. Виждате също, че ключалките са истински. Това, което не виждате е, че магът изважда болтовете от едната панта. Така дори заключен, капакът лесно се отваря. Докато е зад завесата, магът използва скритата в капака дръжка, за да се изтласка нагоре. Показва се и поема глътка въздух. После пак се гмурка и капакът се затваря. Слиза на дъното и започва да се бори с белезниците, точно на време, за да покаже на публиката, че е още под водата. Когато завесата го скрие отново, сваля белезниците, които са специално пригодени за номера. Виждате как бързо се освобождава. Вече без белезници, се хваща за дръжката, за да се изтласка и да избяга от кабината за изтезание. Затваря капака, за да изглежда, че още е заключен. Докато публиката се чуди дали маскираният маг е още жив, той просто чака знака. Завесата се вдига и дори Худини не би го направил по-добре. Тайните на магията най-накрая се разбулват. Време е нашият маг отново да мине в нелегалност и да подготви следващото шоу. Нямам търпение да видя какво ще измисли. Аз съм Мич Пиледжи. Довиждане. Текста четоха Илия Иванов, Ангел Генов. Преводач Невена Бон. Тон режисьор Хачо Манукян. Режисьор на дублажа Дора Ангелова.